И до сега стигаме ето до тук с двигателя. Ето как изглежда до сега двигателя. Ето как изглежда и втората част, която направихме. Стигнахме до там, защото имаше технически проблеми. Сега, търсим 4 пожарогасителни крайници. Тях и слагаме върху тази четворка така наредени като кранчета. Все едно са кранчета в кръчмата, от които ви пускат бирата в чашата. И господин Гинчев, тези алкохолни асоциации са специално заради вас. Трябва да изглежда така. После слагаме такава решетка отдолу. Да, отдолу така. После слагаме пак от тази част, която се използва за огледало. По този начин. После слагаме ето такава част. И такава решетка триъгълна. Издигаща се. След това слагаме двойка, която да ги закрепи отгоре. И слагаме от тази страна гладка черна единица, плоска. И плоска се пристава двойка. Следващ слайд, оператор. Сега ще правим следващата част. За която са ни нужни две такива части, които са използвали в старите модели като Crate Expert за дръжката на колата, или пак на багажника, или пак на капака. Трябват ни две такива. Слагаме ги така, нарежем ги една до друга.